Казвам се Албена Даскалова. Стопанството ни се намира в община Търговище, село Лиляк, и обработваме 3 землища в района. Те се намират в Предбалкана, изключително пресечен терен. Полетата са с големи наклони, много неправилна форма. И за да подобрим качеството на пръскането, което за нас е много важно мероприятие, решихме да обновим 3 си самоходни пръскачки, които разполага стопанството, с система за импулсна модулация на Dynajet. Първоначално поръчахме това оборудване за едната машина само, перфектно инсталирана от специалистите на фирма НИК. Системата работи по нашите очаквания и след това поръчахме и за останалите 2 машини. Многото завои и маневри, които трябва да правят пръскачките, решихме, че това е най-добрият вариант. Тази система изравнява пръскането при завои в вътрешната част и външната част. Това е много важно, защото не се получава предозиране и недостиг на препарат. Работният разтвор попада навсякъде в еднаква доза. При нас ветровете са почти постоянни и ние не се съобразяваме с това дали има вятър, каква е силата на вятъра. Изпръскването става на импулси, големината на капката можем да регулираме по желание с един вид дюза. Не се налага да се сменя дюзата. Налягането по време на работа може също да променяме според терена. Не се съобразяваме с скоростта на пръскачката, която губи мощност и скорост по наклоните нагоре. По този начин тура, защото ние и с тях турим, попадат навсякъде равномерно. Системата Dynajet е ISO-BUS съвместима, позволява контрол на всяка дюза и компенсация при завой.